Над 30 култури произвеждаме. Основните са морков, лук, картоф, кореноплодите, нали, оранжерийно, домат, краставица, пипер, зелета, броколи, салатки, тиквички, кел и много други. Руколи, зеленолистни, всякакви. Подправките са ми любими. Розите също. Култури, които произвеждаме благодарение на желанието на нашия потребител да ги консумира. Основните градини се намират в землището между Кресна и Струмяни. Вече към Сандански вървим. Площта е 700 декара, която отглеждаме, 10 декара оранжерийното производство. Последното, което така експериментираме с един дрон, да внасяме хранене на растенията, защото е много по-лесно и по-бързо се получава и прецизно. Другото, което се опитваме да направим, но е малко по-бавен процес, е голяма хладилна база, в която е много по-близо до стопанството и много по-организирано ще бъде за всички нас. С други думи, ще ни дигне капацитета, защото просто ще пренасяме произведената продукция директно на мястото, където го подготвяме. Имаме един проект специален преди 2 години, за който е държавно подпомагане за инвестиране в земеделието, за първична преработка на пресни плодове и зеленчуци. В случая ние си купихме една поточна линия за миене на моркови, която ни позволи да миеме по 6 тона на час. Дигна ни капацитета. Продукцията реализираме по няколко начина. Единият с директни продажби на кошница на домашен адрес, а другия начин е чрез търговските мрежи, малките магазинчета. Когато хората започнаха да посещават биохотела, започнаха да питат откъде да си купуват продуктите. Тогава все още нямаше магазини. Бяхме единствени, хората не знаеха какво е биохрана, за какво се използва. Нали, беше много малко познанието. Сега се радваме, че вече много масово се говори, не само в България, в Европа, изобщо всички искат здравата храна. И в случая имаме много поддръжници и привърженици. Изключително се радваме, че гимназиите, особено Разлог, която тук е съвсем близо, работим вече сигурно повече от 10 години съвместно, изпълняваме съвместни проекти, за което ги поздравявам, че обучават децата на здрава храна. Изобщо изключително добър подход имат, за което може би ние допринасяме една малка частица, но то е взаимно. Мисля, че пробудихме интерес у децата, когато дойдат на място и видят в реална работна среда какво се случва, как се работи, когато опитат тази вкусна храна. Мисля, че им се променя самия светоглед и това е на всички нас целта, нали, ние да създадем едно такова поколение, което да заобича всичко, което го заобикаля, да заобича природата и да живее здравословно, защото каквото и да си говорим, в крайна сметка всичко опира до биологичното хранене и до това ние занапред да живеем здравословно и мисля, че това е бъдещето.